един представител на „Продължаваме Промяната“, „Демократична България“, който напусна групата на БСП и сега е депутат при Вас, каза: „По-скоро ще ми изсъхне ръката, отколкото да гласувам за ГЕРБ“. Друг представител от тази група на ГЕРБ казва: „По-скоро бих си отрязал ръката, отколкото да подкрепим „Продължаваме Промяната“. Коалиция на джентълмени с по една ръка.“ Няма нищо лошо в това да има смях, когато той е предизвикан от интелектуалност. Но когато показва неуместност, а все повече такива случаи регистрираме, смятам, че наистина не бива да се поощрява такъв тип поведение. Преминаване на границите на добрия тон и непрекъснат спад в политическата реч. Това наблюдават специалисти в Народното събрание. Според езиковеда Владислав Миланов, емоциите често взимат връх и безпомощността в боравенето с думите в Народното събрание в повечето случаи се дължи на усложнените отношения и непрекъснатото доказване кой е в парламента. За съжаление, усложнената политическа реч принизи речта на българските политици. Ние все по-трудно ги разпознаваме през тази реч. Госпожа Нинова има 50 нюанса на морала. Парламент с двама представители без ръце и президент без две ръце. Според експерта по стил и етикет Милена Хлебарова, депутатите все повече използват жестове, защото не могат да се изразяват с думи. Ръката е символ на мощта. Тя е основен елемент, който се използва, за да се конфигурира визуално някакво събитие, някакво действие. Нещо, което се случва. От трибуната на парламента използването на ръце е нов вид риторик. Още преди повече от 100 години Зигмунд Фройд е казал, че връзката с речта, с взаимоотношенията е либидото. Казано на наш език около тестостерона. Според Хлебарова, депутатите имат добри пиари, но не ги слушат, тъй като смятат, че знаят всичко.